Па, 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 па. Е, айде да отворим да видим кой има. Я да не. Па, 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 па. Имах предвид, че iPhone е много тегъв. Е много тегъв, да. На 10-та минута. Сега ще. О, сега. Тук е тегава работа. А фона отзаде зад мене. Топ. Сега вътре камък, да. Дано поне кока да има вътре. Да не е камък баш. Няма кока. Не. Явно има камък. Щеш да мириш поне. Тъй. На първо четене. Трябва да не изкривя нищо. Ето как изглежда вътре. Тук може да има камък вече. Да учим. Някаква бележка. О, има и такова между другото. За стойката. Аз мога да я сложа на стойката, да не е централно срещу мене. Пусни са на фул скрин. Мисля, че ще е добре, бе. Да не се виждат много отзади работи. То е стойката. Че е само да видя. Да. Добре е стегната между другото стойката. Да. Тук има нещо като винче. Да. Мога да го махна и да го сложа на стойката вместо iPhone-а. Коша с прането още стои там. Не бе. То не е кош, бе. Но иначе е добре, стабилна стойка. Доста е стегнато стои между другото. Той за монитора. Тук стойка за монитора. Ама явно няма да я слагам там на монитора. Ще я сложа на мястото на iPhone-а. Просто трябва да развия за iPhone мястото. И да сложа, мисля, че това. Или директно камерата, ако има такова. Ето сега камерата. Чай да не изкривя нещо. Не ми трябва. Не е камък. Ще да тежи адски много. Ето логото на Twitch, на Elgato отзаде. И те как са го залепили, ще кажеш, че никога няма да бъде отваряно това нещо. Оп. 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 Ще кажеш, че сирени отварям, байбак. Те. Ух. Добре, доста е масивна между другото. Сирене. Да, доста добре. Голям обектив има. Как изглежда отпред. Че той тъпия iPhone не мога да фокусира. Той дано да има фокус. Отзади е USB Type-C. 5 волта. Тук нещо пише обаче. Някакви работи. Това е хубавото, че отдолу има такова, значи мога да не слагам тази стойка малката. Да. Директно ще отиде на стойката. Което е супер. Така че, чай сега да видим само кабела.
На кабела изработката е но доста добра, между другото, като на клавиатурата. И то дали ще ми стигне то с кабела? Че се заплетах. Който и 2 метра и половина кабел. Type-C. Имаме проблем. Отзади май нямам Type-C на компютъра обаче. Добре. Тройка на 5 гигабайта в секунда пише. Самия кабел. Супер. Добре. Сега остана да видя дали има на дъното Type-C. Мисля, че има. Ако няма, ще измислим някой преходник. Аз трябва да имам преходници тук. Така че ще го видим сутринта. Ето тук ще оставя. Ще опаковаме сиренето. Опаковаме сиренето. Ще го върна в кутията. Така, това няма. И за утре го оставяме. С книжка. Стойката мога да си я запазя, да? Но не е кой знае какво. Какъв е дърт гроб да няма Type-C? Не бе, със сигурност има. Ма сега не ми се ръчка, защото и двата коша са е тук долу, човек, един до друг. Знаеш как греят, между другото. Ама, общо взето, добра ще. По-добре ще, отколкото iPhone-а. Защото iPhone-а ще сгъни багажа. Ще сгъни ние, ами след малко може и да угасне. Нямаш ли Type-C? Не бе, трябва да има на дъното, ама сега не ми се ручка да се гъзя тук, брат. Трябва да има. Слагай новата камера, седна вече да... What? Не издържа, да. Не издържам. Ще само да видя iPhone-а как.